CBG Radio, Christian Radio, yeah. CBG Radio, yeah. Christian Radio. Казвам се Марушка Василева Дончева. Искам да дам моето свидетелство за чудото, което Бог направи върху мен, върху моя живот, за изцелението, което направи върху тялото ми, върху духа и душата ми. Защото това, което Бог направи, човек не може да направи. През 1998 година аз се разболях месец август от дискова херния. Бях привита на 2. Не можех да се изправя. Болките бяха много силни. Левия ми крак беше изтръпнал до пръстите. Болките бяха непоносими. Посетих във военна болница доктор Фендрина. Тя ми изписа лекарства. Започнах да вземам нейните лекарства, но те ми действаха само около 1 час. След няколко дни посетих доктор Тодоров в 3-та поликлиника, също невролог. И той ми изписа лекарства. Приглеждане, но също и неговите лекарства ми действаха само около 1 час. След това посетих доктор Килограмски. Той ми изписа също доста лекарства, но и неговите лекарства не ми помагаха. Инжекции ми слагаха сутрин, идваше медицинска сестра вкъщи да ми слага инжекции. Но тази сестра беше вярваща и тя ми каза: моля ти се, обърни се към Исус, започни да четеш Библията, Бог ще ти изцели. Аз наистина бях посещавала евангелска църква няколко години, но след това започнахме частен бизнес и нямаше вече време за да ходя в църквата и бях се отделила от църквата. И затова Бог ми допусна това голямо изпитание, за да ме върне отново в Неговия път. Но аз бях забравила църквата. И тази медицинска сестра ми говори отново за Бог и дойдоха в къщи с още една вярваща сестра и се молиха. И тогава Бог даде видение на нея, че аз съм в един голям огън, но Бог ме извежда от този огън и ме слага на една много красива слънчева поляна, изпъстрена с много цветя, и голяма светлина се излива върху мен. И тогава тази медицинска сестра ми каза, Радостина Пинкова си казва: обърни се към Бога, Бог ще ти изцели. Това видение, което ми даде Бог, е за Божия слава и за Божия прослава. И наистина, аз извадих моята Библия и се опитах да чета от нея, но не можех да чета, защото едно, че болките бяха много големи, и второ, някак си имах желание да чета, а не можех да чета. И трябваше отново да предприемам друго лечение. Тогава отидох в Бургас при невролога доктор Недев. Той ме прегледа, направиха ми снимки рентгенови и ми каза, че ще ми направи операция, даже ми попълни болничен лист за приемане. Но вечерта, аз като го видях, той беше един грамаден, около 2 метра висок, много се изплаших от него. И вечерта говорихме вкъщи и казах: не, няма да се оперирам, ще се приберем в Сливен отново. Върнахме се в Сливен. Но болките бяха нетърпими, непоносими. Нямах спокойствие, нито миг, нито час, нито можех да спя. И тогава Бог изпрати наши близки, Жоро и Донка. И те, защото аз исках да ми бъде направен скенер, а тогава беше много голям проблем да се направи скенер, защото нямаше скенери. Само в Стара Загора и в София имаше скенери, и в Пловдив. Поне тази информация имах аз. И тогава Жоро и Донка с моята дъщеря ме качиха в колата и ме заведаха в Стара Загора. Там ми беше направен скенер от болницата в Стара Загора.
Но Жоро и Донка и неговата братова съпруга ми говориха и те също за Бога. Обърни се, Марушки, към Исус. Само Исус е този, който може да те изцели. Ето, в един кратък период 6 човека ми говориха за Бога. И аз исках да се обърна към Бог, но като че ли сърцето ми беше затворено, като че ли нямах тази сила да се обърна с цялото си сърце към Бог. И тогава снимките, които ми направиха, се установи, че имам дискова херния на 2 хрущяла на гръбначния стълб. И тогава 3 лекари в Стара Загора ми гледаха. Неврохирург, началник нервно отделение и също невроложка. Те ми казаха, че имам дискова херния. Но благодаря на Бог за тези лекари, че те ми казаха да отида и на Павел баня и там да ми види професор Гечев. И тогава те ме качиха на колата и заминахме в Павел баня. В Павел баня професор Гечев, като видя всички снимки, всички лекарства и всичко, което ми е било предписвано, ми каза: сега ще лекуваме гърба, а после ще лекуваме стомаха. Но благодаря на моя Господ, нямам никакви проблеми вече, нито с стомаха, нито с гърба. Но 55 дена аз бях в Павел баня. 55 дена Йордан Гечев положи много грижи за мен, за да бъда излекувана. Бяха ми предписани тангентур, масажи, екстензии и други процедури. Но аз нямах никаква полза. На 25 декември 1998 година аз бях изписана от санаториума и трябваше на 15 януари 1999 година отново да постъпя на лечение там. Но преди 10 януари аз се обадих на брат Илия по телефона. Вкъщи вземах лекарства, но те почти не ми действаха. Спях само по 4 или 5 часа и то не беше сън, а унес. Докато бях в Павел баня, аз бях взимала само Библията. Стария завет не бях чела. И тогава започнах да чета Стария завет. И четях Стария завет и стигнах до книгата Йов. Тогава разбрах през какво голямо изпитание Йов е минал. Този праведник, който е бил толкова ревностен и толкова любящ към Бога, че той е обичал много Бог, а Бог му провери вярата, като му допусна големи изпитания. А за мен беше допуснато едно малко изпитание и аз роптаях и аз негодувах. Тогава разбрах, че Бог ми го допуща, за да ме доближи до себе си. И аз се обадих на брат Илия, като се върнах от Павел баня по телефона. Брат Илия дойде в нас, общувахме по Библията, говорихме около 2 часа. И после той се помоли за мен от разстояние. И ми каза: Марушки, аз нищо не усещам, но хората казват, че Бог ги докосва. И аз му казах: аз също усетих една голяма топлина, колкото пинг-понг топче, от пръстите на крака ми левия, тръгна и стигна до ябълката на крака ми. И той каза: Бог лекува и на 3-я ден. Той си тръгна и повече нищо. Благодаря на Бога, на 3-я ден, след неговата молитва, някъде около 13 януари, мисля, че беше дошла една моя приятелка да ме пострижи. И говориха с моята дъщеря в кухнята, как ще ме пострижат, след като аз съм само на легло и не можех да стана. Те си говориха, вратите бяха отворени на стаите и аз ги чувах, а аз през това време си молих Бог да ме изцери. И в този миг върху мен дойде една огромна сила. Сила, която не мога да ви опиша с думи. Не мога да я предам с думи. Както аз лежах, изведнъж всички болки от моето тяло се махнаха. В миг изчезнаха болките. Аз скочих от леглото, излезах в коридора и започнах да клякам и да ставам
и да благодаря на Господа и да казвам: аз съм изцелена, нямам вече никакви болки. Нямам абсолютно никакви болки. Кляках, ставах и благодарях на Господ Исус с цялото си сърце, цялата си душа. Ликувах от радост, че аз съм изцелена. И благодарих на Бог, благодарих и се радвахме. Дъщеря ми, Валя, Ваня, приятелката ми, всички си пригърнахме, със сълзи на очи плачехме и хвалихме Бога, защото Ваня също вярваше в Бог. Благодаря на моя Господ и Спасител. До ден днешен аз съм вече съвършено изцелена. Професор доктор Йодан Гечев е питал доктор Фендрина за мен, но аз от тогава не съм отишла повече на лекар. Благодаря на Господ. Нямам абсолютно никакъв здравословен проблем. Благодаря на Бога. Здрава съм, работя тежка физическа работа, нямам никакви проблеми. Но искам да кажа колко е важно ние да четем всеки ден Божието Слово, да се молим колкото си може повече, за да имаме живата връзка с нашия Спасител, който толкова много ни обича. Макар и ние да сме грешни, макар и ние да сме слаби понякога, да се огъваме и да падаме понякога, но Той винаги ни привдига и винаги ни изцелява, когато ние си хванем за Него и държим се за Него. Защото Исус никога няма да пропадне. Исус никога няма да падне. Той е велик, любящ бащаш. Ние не можем да разберем Неговата превъзходна любов, Неговата огромна милост, която има към всички нас. Моите благодарности са много към нашия Господ Исус Христос. Слава на Него! Слава, почет и величие да бъде на Светата Троица, на Бог Отец, Исус Христос и Святия Дух. Благодаря Му от цялото си сърце и от цялата си душа. Амин.